Здравейте, аз съм Шаро Хекси, както виждате днес си играем Minecraft Build Battle и да видим каква ще бъде темата за този клип. Така, 3, 2, 1, let's go, да видим. Имаме Druid, Treasure, Karate, Swamp и Лампа. Така, айде да направим съкровище. Така. Добре, правим съкровище, супер. Сега обаче... Съндъка да видим как ще го направим. Ще трябва да бъде такъв дървен съндък. По-скоро метален с дървена вътрешност. Така. Взимаме айрана. Ето това ще бъде нашето съкровище. Така. Няма да го правя кой знае колко голямо, защото ще ми отнеме иначе много време. Не ми се вярва да стане кой знае колко яко. Ама все пак да видим какво ще успея да измисля. Така, това трябва да е едно назад, обаче само задната част трябва да бъде така. След което ето така. И така. Добре. С този метал няма да стане така, както очаквах да го направя, ама... Добре. Нека го направим така пък, да видим какво ще стане. Сега какво да направя, не мога да бъда някакъв гениален строител. И то толкова бързо. Идеята ми беше яка, проблемът е, че няма да мога да я направя яка. Така. Сега ще разберете. Не подбрах правилните блокчета май. Така. Какво да използвам за капак? Всъщност това трябва да е отворено, така че... Ето така. Така. И сега леко присвито. Ето така. Като най-отгоре ще имаме някакво блокче, което да бъде такова. Опа. Реално като копче. И затова ми трябваше такъв цвят, ето така. Няма да стане това, което исках, ама... Ох, то дори... 1, 2, 3. Едно, две, три. Тъфа. Добре, защо не става? Ах. Пасикни вака съм. Защо не става симетрично? Защото няма къл. Ето така. И сега... Да го запълним. Което ще отнеме малко време. Диаманти. Това. Чайте. Трябва да е запълнено рандом. Значи, блъскам колкото мога такова. Ще направя най-рандом запълването ever. Така. Така. След което имаме въглища.
Такова, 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 такова. Не, това няма да го слагам. Ще трябва ми голд. Айрон. Да, също трябва да го сложа айрона. Еми да! Ето това ще бъде нашето съкровище. За жалост не го направих така както исках, ама... Ето това нещо изглежда малко по-добре. Като... Избор на блокчета. Трябваше да избера наистина изцяло дървени. Тук само заради човека ли ще гласува ца? Мяу! Това по-скоро ми прилича на... Да... Такова, дето момичетата си държат гримовете. По-скоро точно цялата кутика заедно да е. Ама се това. Не ги разбирам ти неща. О, колко як чест. Ай, това е моя. Плиз. Vote for it. Айде. Давай, Димитри. Защо държиш супер пуп, бе, брат? Ужас. Ужас. Аз давам окей, аз давам окей. Извинеш на моето всички супер пуп и пуп. Вау. Та под тяхната лойка никой не трябва спечели. Ай, кажи ми това, сега с какво е по-добро. А то ми държи окей на това. Аз ще дам па пуп. Ох, колко яко съкровище направо, душата ми се пълни. Няма да гласувам за това просто. Това им прича на шоколадче. Не знам. Опа, изпуснах да гласувам. И този за това няма да гласувам. Това си е... Това пич си е направил обикновен чест. Прекопирал обикновения чест и го е направил с... такова. И аз съм на 6-то място. И... Are you serious? Това спечели. Вау. Окей. Каква беше логиката това нещо да спечели? Не мога да разбера. What? А, останал чуден, а? Каква беше логиката това да спечели? Ами, не знам. Пичове! Напишете според вас кое беше най-яко, но според мен това, дето спечели, не беше най-яко. Може моето да не е било най-яко, но пък това изобщо не беше яко. Не знам. Това ще бъде всичко това видео. Благодаря ви, че гледахте. Ако ви е харесало, мога да го харесате, да оставите ми коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Освен това, разберете линк към всичките ми социални мрежи, може да намерите до в сайта и благодаря, че гледахте. Бай-бай!